Нашето приключение започва. Правим хайк днеска. Първо, започвам от там, намирам се в Аляска, на бригада в Америка. Моят човек и той е тука. Се опич бачкаме на една работа, на една и съща. Той е тук, където е местен. Градът, в който се намирам е Анкаридж. Там съм близо вече 4 месеца. И остана, имам още 3-4 дни, докато приключа. Днеска е по-различен деня, обаче не сме избрали много подходящо време за хайк, ама се надявам всичко да е точно. Малко е студено. Взели сме си якета, обаче си е малко хладничко. Надявам се само мечка да ни видим, че тогава ще стане белята. И като се изкачим, ще снимам. Тъкмо започваме. Дават го, че 2 часа горе-долу се стига до крайната локация, до върха. Приятели, пътеката започна да става много стръмна, но сега да ви дам малко информация. Какво работа? Нали съм доволен? Така, когато пристигнах, още от България бях с работна оферта в една круизна фирма Holland America Princess. Позицията ми е да luggage crew. Това не знам, някой може да има представа какво е. Местим куфари на туристите, които са дошли тук да ходят на круиз. Но защото преди това те ходят до национални паркове и таки все пак взимат багажите си с тях, но някой трябва да им мести чантите. Не знам, обаче започна да става бая стръмно. Аз сме още в началото. Започнах от тази работа и горе-долу ми отне 1 месец да си оправя документите, да си отворя банкова сметка, social security-та. Пътеката е много тясна и е кално, защото сутринта валя. Продължаваме към върха. Камерата да държи, всичко записва, работи. Приятели, почти сме на върха. Много трудно. Това ми е първият хайк. Изключително труден. Не знаех какво е хайкинг. Нито си нямах на представа, защото все пак в България сме изкачали планини и такова, но това няма нищо общо. Поне аз не съм правил до сега такова нещо. Обаче хипе яко. Ама най-лошото е, че сутринта валя. И терена беше малко късгав. Ама на 2-3 места щях да падна, Ама почти сме на върха, както може да видите. Гледката иначе е уникална. Приключвам и сезона тук в Аляска. Ама поне ще го завърша подобаващо. Съм направил нещо. Изкачил съм нещо. Защото все пак и тя е известна с природата, планините и куп други неща, свързани с тази среда. Не сме видяли мечка, нито ос. Това добре. За мечката добре, за оса няма проблем толкова. Ама мечката си е опасно. Все пак имаме спрей, Ако се наложи нещо, го вадим и действаме. Сега ще пърна да видите гледката. You can see. Както ви казах, се намираме в това е Анкаридж, града, където работя, където съм от май месец тук. 3 дни имам още и след това вече идва приключението. Хубавото на това нещо е, че не знам, нали друг път живота ще ми се отдаде тази възможност да посетя Америка. Това е различен континент, различни хора, различни запознанства. Ето, мога да видите какво ми пробинки. That's my friend Luke. What's up, guys? Almost there, man. Almost there. Yeah. Okay, keep going. Продължаваме напред. Тук вече е добре, защото няма храсти, не е толкова хъзгаво, терена е добър. Ама докато стигна до тук, беше си бая тегавичко. И този хайк даже говорят, че е лесен. Аз не знам, ако ме закарат на някой. Ама другия проблем е, че не съм с подходящи обувки. Моите обувки са като джапанки. Изтъркана подметка. Не съм подготвен за това, че ако се подготвите добре, няма проблем. Това ми е двойно по-трудно. Раницата ми тежи. Дърпам надолу. Краката и те. И затова на 2-3 пъти щях да
да слезна да бързо на кълбета, ама няма проблем. Важното е, че сме още на крака. Държим се, дишаме, издишаме. Ама наистина си е много трудно за мен. Ама това е популярно тук за хората в Аляска, те го правят месеца поне един-два пъти. Както това приятел, дето работим заедно, той ми каза, че месеца един-два пъти изкачва, което за него това нищо не. А за мен е направо... Може би, защото работя на две работи, уморен съм, ама няма проблем. Стискаме зъби и продължаваме, защото ни остана. Keep going. Може да видите. Бая се височко. Целянкари се вижда, тук всичко се вижда. И още не сме стигнали върха. Съсредоточавам се в маршрута, че тук нещо пак бая камъни, да ни стане проблем да падна сега тук баш най-горе. След малко се включвам от върха. Мисията е успешна. На върха сме. Беше трудно, но има ли желание, има и начин. Успяхме. Това ще е добър край и добро приключване. Пращане от Аляска. Наистина е изключително готино, приятно. Емоцията наистина е неописуема. Много готино, направо бих го правил отново и отново, даже като се върна в България. Бих се опитал да направя по-точно, да си направя няколко локации, които да ги изкача. Защото до сега не съм правил такова нещо и не знаех какво е. Ама е наистина изключително яко. Заслужава си. Горе-долу около час и нещо изкачвахме. Близо това. Но наистина трудно. Ама ако го правя няколко пъти в месеца, предполагам, ще бъде много по-лесно. Тук и пичове има едни с нас. И те го направиха. И те ми подкрепиха. Ама за тях това е нищо. Така сега ни очаква дълго, приятно и неприятно слизане. Защото все пак и нагоре е трудно, ма и надолу уж е по-лесно, ма и не е толкова лесно. Защото е хубаво отново. Ама е изключително красиво. Не можах да записвам по време на прехода, защото камерата щеше да приключи колеса. Но най-важното е, че го направихме и сме горе. И ако ви харесва това видео, споделяне, харесване и чао и до нови срещи!